каква беше ли основа на това? Нашият основен момент е да спечелим доверието на гражданите на София, които имат мечта за един по-добре управляван град, по-прозрачно управляван, без корупция, където публичният ресурс се използва за това да подобрим средата около нас и да може всички граждани да живеят по-щастливо. Моля? Кой води ли? Господин Бонев. Изключително сме щастливи, че господин Бонев е водач на нашата листа. Ако стигне до водач, ще пак ние работим за избор на победа на първи тур. Как ще коментирате, ако се стигне това? За момента това не е основният сценарий. Може ли да се управлява общината без корупция в партньорството с ГЕРБ в новия позиция? Може да пробвам. Тоест имате желание да повторите сглобката, така да се даде? Ние ще работим да дигнем стандарта на прозрачност, да променим всичко, което зависи от нас, да има по-голяма ангажираност на гражданите, да разбират какво се случва и активно да изкореним корупцията, за да може, както казах, публичният интерес да бъде застъпен. Да, ще инспектираме, ще засилим функцията на вътрешния аудит, на всички други контролни инструменти, с които общината работи, за да борим системните проблеми. Господин Петков, има ли някаква предварителна договорка с ГЕРБ за евентуален балотаж? Това, което днес мога да кажа, е, че днес повече от всякога сме уверени, че следващия кмет на София се казва Васил Терзиев. И сме абсолютно сигурни, че победата ще е осезаема и това, което вярваме, че ще бъде още на първи тур. И все пак, ако се стигне до втори тур? На национално ниво става да на национално ниво ние говорихме с нашите структури и вярваме, че на всички балотажи продължаваме промяната на Демократична България ще бъде част от тези балотажи. Така че кой ще подкрепяме? Ще подкрепяме нашите кандидати. Благодаря. Ако не стигне, ще подкрепите ли кандидата на ГЕРБ СДС? Аз съм абсолютно уверен, че във всичките места, където ще имат двубой на балотаж, ще имаме наш кандидат. Но вие бяхте уверен, че няма да се наложи да подкрепите и ГЕРБ, а реалността показа друго. Затова имате ли план, ако все пак се окаже, че имаме... Защото поставиха под съмнение коалиционната формула. Нека така да кажа. Наистина, днес, повече от вчера, сме абсолютно уверени, че имаме огромен шанс още на първи тур Васил Терзиев да стане кмет. Добре, нека да попитаме и водача. Господин Иванов, темата е, че сме обединени за София. Месеци наред активна работа, да излезнем с силен екип, с това обединение, в което никой не вярваше, че ще се случи, с единна листа за общински съвет, с 24 силни районни кмета, с амбиция да променим този град. Все пак да ви попитам вас, кой ви е основни? Кандидатурата на ГЕРБ-СДС за кмет на София показва ли по някакъв начин зависимост между медийния сектор и политиката според вас? Не бих искал това да го коментирам. Има достатъчно хора, които се изказват по тази тема. Преди дни казахте, че ГЕРБ са основният ви опонент на тези избори. Смятате ли така и след като вече видяхте техния кандидат? Да, смятаме и основният ни проблем е техният модел на управление, който искаме да променим. Какво смятате? Какво ви е проблем този? Една секунда, с какво ви смущава техния модел, след като вие сте сигурни, че ще вземете всъщност изборите в София още на първи тур? Притеснява ни 17 години наследство, което ние ще трябва да поправяме, което не е никак лесно. Но вие ще трябва да ги поправите с тях, Това ще се види на 30 октомври. Както казах, ние работим за убедителна победа на първи тур, мнозинство в Общински съвет. Надяваме се, че ще сме достатъчно убедителни в кампанията, за да може гражданите да ни гласуват доверие на нас, на нашите идеи и да имаме всички инструменти да ги реализираме. Добре, нека чуем все пак и водача. Аз мога да отговоря много лесно кой е основният ни опонент. Това беше казано. Това е ГЕРБ и техният модел на управление в София. Спаси София организация, която влезе в това обединение с ясното съзнание, че сме заедно именно за да изкореним този модел. От тази гледна точка и пред всички вас и от тази трибуна мога много ясно да заявя като председател на Спаси София, че ние няма да допуснем бъдещето управление на София да зависи от ГЕРБ.
Поради тази причина работим заедно, имаме страхотно изграден екип. Днес внасяме 61 кандидати за общински съветници, кой от кой по-добър, енергичен и посветен на София. С 24 районни кмета и Васил като кандидат за кмет на София, точно за да спечелим пълно мнозинство в София и да управляваме този град по съвсем нов начин, така че и ремонтите на ремонтите, и корупционните схеми, и всичките опити с кандидата на ГЕРБ да се конструира нова фасада, зад която ГЕРБ да продължат да дерибействат, да не могат да се осъществят. Благодаря ви, да се регистрирате в последния момент. Защо избрахте последния ден? Работим за мнозинство в Общинския съвет. Ако това нещо не се случи, в което не смятам, че ще работим в такава ситуация, тогава ще обсъждаме, ще дискутираме какви са приоритетите на останалите участници, които ще успеят да влязат в Общинския съвет, за да преценим по какъв начин ще се гласуват важните решения. Но честно казвам, много се съмнявам, че ще има някой, който няма да подкрепи решения, например, за спасяване на зелени площи, за прекратяване на презастрояването или за увеличаването на бюджета за повече детски градини и училища. Би било много скандално и много притеснително, ако някой друг от другите политически сили, само единствено заради това, че не са част от нашето обединение, не подкрепят подобен тип решения. Благодаря. Ще скирате в последния ден, имаше ли? Днес е последния ден, имаме пълното право на това. Имаше ли някакви затруднения при обърване на листите? В интерес, истинът си в комина изключително глад, когато съм много ще се.